Уважаеми зрители, следващия гост в студиото на След закуска е Ахмед Куйтов, председател на философския клуб към Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Добро утро и добре дошли в нашото студио. Една година измина от създаването на философския клуб в Великотърновския университет. Вие сте сред инициаторите. Какво се случи за тази една година с клуба? Как се разви той? Заповядай. Случиха се доста интересни неща. След първото гостуване, което беше при тебе миналата година началото, започнахме серия от инициативи. Правихме 2 телевизионни предавания с колегите. След това започнахме да правим списание. Участваме постоянно по конференции. Лично аз бях последната година на около 10 научни форума. Помагахме на Варна, беше кандидат за Европейска младежка столица 2016 година и там се включвахме с помощ. Сега помагаме на кандидатурата на Търново с помощ. И като цяло нашия клуб е с цел един вид да чиракуваме, защото ние докато сме студенти имаме доста свободно време и в местните търновски организации, и които са на национално ниво, помагаме с каквото можем. Тоест, ние имаме времето, желанието, а повечето организации имат нужда от млади и амбициозни хора и така се включваме с каквото можем и нашия клуб е напълно отворен, всеки може да се включва с каквото може, както може, когато може. И сега предвиждаме други инициативи, но в разговора ще стане ясно. Добре, а каква беше идеята за неговото създаване? Какви хора обедини той? Значи в най-първото начало беше първата среща, като гледах наскоро архивите от протоколите от срещите, е била на 28 март 2012 година. Тогава е била първата среща, само от философи. И ние тогава решихме това, което учим, да си го практикуваме на лекции, като свършат лекциите, след лекциите в свободното време да говорим. Това, което учим, да обсъждаме философски теми, да участваме в научни конгреси и така нататък. И постепенно имаше интерес от други колеги, от други специалности, можем да дойдем и можете да дойдете и така постепенно. И така колко хора събрахте? На последната среща в четвъртък бяхме около 30 човека по протокол, но някои не се записаха, но ние на всяка среща е различно, но всяко се замисля хората, които са идвали, поне има 100 човека, които са се включвали в наши дейности, от различни специалности. Ето сега колегите ще покажат на камерата и списанието, всъщност, което трябва да поговоря по-специално. Издадохте, да. Втори брой 2013 студентско списание Перспективи, нови хоризонти. Да. Как всъщност, какво събирате вътре от конференции? Не от конференции, както казах, ние имаме желание за това, което сме научили да го споделяме, а ние като философи това, което споделяме, трябва да остане някъде за историята. И най-добрият вид е в книжка. И края на 2012 година написахме проект до факултетския съвет за списание наше, което се одобри. И след това започнахме да събираме материалите. Първият брой излезе юли 2013, а този излезе в началото на тази година. Интересното, във първия брой бяхме само студенти от нашият факултет, философи, психолози, политолози. Около 24 разработки имаше в първия брой, а в този втория брой, понеже ходихме постоянно по конференции, по научни форуми и срещаме с различни млади талантливи хора, предложихме дали могат и те да пишат и те ни казаха, че може. Да. И в този брой има разработки на студенти от 12 различни университета, 3 от които са извън България. Това са български студенти, български граждани на нашите години, които са студенти в други държави. Например, има едно момиче, което учи психология в ЮАР и тя изправя своя разработка. Също така едно момиче от... Може да забравих, да. Да, може, разбира се, заповядайте. Са доста хора вече и от университета в... Ясно и че доста хора така списват. Беше от Великобритания, но от... А темите, които то обединява, които са събрани вътре? От Шотландия, от Глазгоския университет. Например, това момиче от Глазгоският университет в Шотландия е подготвило тема за... Тема за... Как околната среда, телевизията и порнографията провокират агресивното поведение. Тя като психоложка анализирала го подробно. Също това момиче... Какви други теми? Може ли да ни зачетете? Даже може да ги погледнеш и да ме питаш по-подробно. Ето твоята поглед към някои от философските идеи на Франсис Бейкън. Това е само за философско по-строго, защото той е разделено, важно да кажем, че списанието е разделено на 3 части. В първата част са полунаучните есеистични разработки,
във втората са строго научните, а в третата са стихотворения, проза и такива неща. Ефективният учител, образованието, зачитам тук, въпросителни в контекста на образованието изобщо, са сериозни теми. Целта на списанието е младите хора да дават своето мнение за подобряване на бъдещето в България и като цяло в света, защото в новите броеве ще има секция и за доклади на английски язик, защото вече имаме контакти с хора от Полша, от ЮАР и от... Кога се очаква третия брой? Сега събираме материали до 30 март. Сега важно до че понеже има голямо желание, събираме материали заедно за трети и за четвърти брой и ще ги издадем постепенно. Някъде през юли ще излезе третия, вече декември, януари, четвъртия брой. И ще има доклади на английски язик от наши колеги от други университети. Например, имаме, докато бях в Букурещ, се запознах с едно момче, което учи в Йорданският университет в Полша, в момента е докторант и той е редактор на списание и той предложи ние да изпращаме материали за неговото списание, което е подобно на нашето и те да изпращат за перспективи. И така ще се получава един обмен на идеи. Има световна финансово-икономическа криза, история, причини, мерки за положителен растеж. Дори за новия брой получихме разработки от Техническият университет и основната цел е да се предлагат, защото учат са много различни специалности в България и младите хора да го представят на по-достъпен език за хора, които не са запознати. Да речем, аз както съм философ, от икономика не разбирам, но така някой наш колега го е представил на достъпен език и като го отвориш, като го прочетеш, получаваш представа. Достатъчно информация да ти бъде и полезно. Добре, вие сте един от първите заявили участие в доброволческия корпус в подкрепа на кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата. Защо се включвате? По-скоро сме ние като клуб, като хора, клуба, философия. Ако бях само аз, нямаше да има клуб и така. Добре, ето сега ще го изясним. Защо така? Важно е, както казах в началото, важно е докато студент да отделяш от своето време за реализация, а не когато завършиш да се чуеш първо какво ще работиш. Тези пък 4 години сега имаме уникалната възможност Търново да е кандидат. И ако Търново спечели, което има големи шансове да спечели, защото се пребори с градове като Шумен, Бургас и Русе и вече остават още малко битки. Да. И ако спечели започва... София, Пловдив и Варна остават. Три града, сериозни градове, големи, най-големите всъщност в България. Точно това е идеята на кандидатурната столица, че там в другите градове, да речем в Италия, в Франция, по-големите градове като Рим, като Париж, те нямат право да участват в тази кандидатура, защото те са развити. Целта на тази европейска столица е да развива градове, които имат потенциал за развитие. Както в момента София да се развива, тя колко повече да се развива, тя толкова се развива, даже се е пръснала в цялото Софийско поле. Да, цялото Софийско поле. Според мен Пловдив има шансове и Търново, защото там има... Защо най-много Велико Търново заслужава? Лично да ми отговориш така. Защото Търново се съчетава стара история и бъдеща история и лично аз, когато имах възможността да обикалям на доста места, особено бях в Букурещ сега 6 месеца, минавам по една улица един път, улицата е красива, има забележителности, минавам втори път и на трети път вече изобщо не ми е интересно. Но по която улица да мина, пак имам желание да се върна, особено като разхождам по Гурко или по Царевец, колкото пъти да мина, нямам никакво... Винаги държи така интереса. Даже хода пеша, рядко хора с автобуси, Търново и пътувам. Пеша, то е близко, подобно е, зарежда се енергия този град. Имате ли много последователи в тази доброволческа, как да кажа, инициатива? Да. Има ли много? То важно е в момента, понеже столицата е била на предимно административна работа, а сега трябва да се популяризира между младите хора. И важното се били, че ако спечели тази столица, това е на нас младите хора, защото когато спечели Търново, ще се разбере някъде сега септември, ще има 5 години подготовка. И през тези 5 години ще се организират различни дейности. Да, мероприятия, дейности, специална програма, която... И някои хора спекулират, че това е дело на една или на друга политическа партия. Това изобщо не е така, защото тези хора, които... Ако Търново спечели, не е важно хората, които са започнали, дали ще бъдат тогава на власт такива неща. Това е като цяло на Търново, не трябва да се изолираме, защото от другата партия били от това, макар че аз съм аполитичен, но все пак съм чувал такива неща, те го правят от тези с коя партия,
важно е, трябва всички да разберат, че това е на Търново. Колкото знам, в Общинския съвет всички партии са приели тази инициатива, всички представители на различни партии, така че ще се работи за каузата. Да, според мен това е важно. Така е. И ако спечели Търново, ние младите хора ще имаме възможност да си развиваме своя потенциал следващите 5 години и след това и отделно контакти, които ще се вземем през 5 години, ще бъдат много, много богати. А добре, обмислите ли някакви определени инициативи, с които вие така да се включите в подкрепа на тази кандидатура? Вие младите хора, вие в философския факултет. Имаме няколко инициативи. Едната е може ли да кажем, перспективи, ще сложим лого, че подкрепяме Търново, когато за новото списание изпратихме. Да, ще продължим, ако спечели, ще има да се пишат списания, подобни на перспективи, само че в по-голям тираж, защото в момента нашето излиза само се печата от факултетското, от университетското издателство и е в тираж от 50 бройки. И ще продължим перспективи. Също така, една нова инициатива, която започнахме да работим с нея поне от вчера, тя е свързана с училищата и студентите. Ще започнем съвместни инициативи, т.е. съвместни дискусии, съвместни лекции, съвместни дебати, които ще се организират или в Младежкия дом, или в Пети корпус, като целта на тези срещи е да се развива хем доброволчеството, хем младите хора, учениците, студентите да могат да се изразяват. Защото съм забелязал, че в училище, на повечето училища ни учат как да бъдем добри специалисти в дадена област. Може би добри заварчици, добри готвачи, добри икономисти, но на малко места ни учат как да бъдем добри хора, как да се изразяваме. Целта на тези съвместни инициативи ще бъде да се събираме заедно студенти и ученици и да се изразяваме, да дебатираме. Ще поканим хора, които да ни дадат насоки как по-лесно да стават тези неща. И от друга страна, самите си ученици ще имат възможност да посетят някоя специалност, от която имат нужда, защото в нашия клуб има хора от различни специалности и ако някой ученик се е насочил към някоя специалност от нашия университет, ще го поканим да дойде на наша лекция, да види как стоят нещата и за да е запознат къде отива. А склонен ли е българина на доброволчески инициативи? Приема ли така с охота, без заплащане да свърши нещо и така обществено? Аз да ти кажа честно, съм на обратното мнение, че не е склонен много да помогне. Може би тук е мястото в училището, това може би, защото хората, когато нямат пари да си покрият нуждите, те не са си покрили... Да ги помолиш за друг да минимума, да. Те не са си осигурили собствения стандарт, а когато доброволчеството е много са по-склонни хора, които са си покрили някакъв жизнен стандарт или които имат свободно време. Така както ние сме студенти, ученици, ние сме задоволени до някаква степен, не напълно не, но сме задоволени и имат възможност да се включват и така. Но хора, които нямат работа, които си търсят работа, няма как да правят нещо без пари. Да, точно заради това е, но това е един вид да покажеш, че ти си способен и ако те харесат, могат да те вземат някъде. Лично, например, аз съм участвал в толкова много неща, от никъде пари за сега не съм вземал, но всичко е било на доброволно. Чисто за име, за обществено положение. Както и предаванията, и с болниците, и всичко, от никъде нас не съм взимал. Докато това е за име, имаше един може би за напред ще помогне в реализацията. Да, един приятел, даже май беше Бартер, този поляк, който запознахме в Полша, в Букурещ, да. Той каза, първо работи за името си, после твоето име работи за тебе. Но за да можеш да се говори, трябва да имаш осигурена основа, да си покрити основните нужди. Точно това е при българина, че те са доста задоволени. Някои хора казват, че в Европа това е много разпространено, дават и добри шансове, но там хората имат осигурен стандарт някакъв. Добре, какво се случва в студентския живот? Каква беше сесията за теб? В какви проекти се включихте вие и в специалност философия и лично за теб? И ще помоля колегите да пуснат снимки, да ни покажат как е преминала годината за вас в философския добре, сега ще видим снимките. Лично аз съм включен в няколко проекта. Единият е за националната сигурност на Балканите, който е 3 годишен. Там аз съм единствен студент и другите членове са преподаватели и професори. А като клуб имаме много инициативи, първо работим. Това е снимка, много бързо ги сменят колегите, ако може по-бавно да мога да разказвам. Да, това е среща от една наша инициатива, която беше за
за светът оцеля сега на къде. Тази Това е една снимка. от темите, които сте дискутирали в философския клуб. Нали? Миналата година. Да. Това е темата. Ако може другата снимка. Да, ти си. Тук съм само аз от това малко. Да. Колеги, давайте следващите снимки и ще стопираме където може. Да, това е отовата ни. Това е де-факто от нашето учително събрание от декември 2012. Ето, така преминават нашите работни срещи, сядаме и дискутираме какво ще правим и как ще го правим. Както виждате, всеки има право да си казва мнението, кой където нещо като кръгла маса ви прилича така. Да, кой където иска сяда, това е философска общност. Да, тук къде сте? Това е от литературният конкурс в Шумен, 36-то или 7-то издание, точно не съм сигурен кое беше. Тогава спечелих награда. Каква е наградата? За какво? Грамота и 30 лева, ако не се... значи имаш. Да, взимам сега си. Да, един път съм взимал 30 лева. Ако може да бъде следващото. Да. Това сме от конференцията в Бургас. Миналата година участвахме от Великотърновският университет 9 човека, а от клуба бяхме 7, ако не се лъжа, но може би... Не, бяхме 11 човека. От нашия клуб бяхме специално 7. Тази година ще отидем 16 човека на тази същата конференция. Каква е тя? Какъв е в Бургаския свободен университет организират конференция. Тази година ще бъде 15-то издание, като събират хора, като събират млади учени от цялата държава. Миналата година имаш около 100 човека от 10 университета, може би. Тази година сигурно ще бъдат повече. Ние ще бъдем общо 16 човека. Важно да отбележим, че ние в момента се партнираме с правния клуб към нашия университет, т.е. също като нашия философски клуб и само, че е правен. Ето тук още може би една лекция или тема. Да, но много бързо ги сменят и аз. Това са други събития, после може че трябва да ги разкажем. Да. За нашия клуб, за Бургас, да. За Бургас, да. Тази година имаме 16 човека, като сме подготвили различни теми. 6 човека от нашия клуб философски, а 6 от правния. Кога ще се проведе? 26 март ще бъде. 26 март. Тя съвсем скоро. Подготвили ли сте се доклади? Всеки е подготвил доклад. И може би тази година ще бъдем най-много представители, ще бъдем от Търново на тази конференция. И се надяваме, миналата година двама наши представители спечелиха награди. Това беше Благой Тумбалов и това е от Полша. Да. И Марина Матева спечелиха награди. Тази година се надяваме отново да защитим подобаващо името на нашия университет. И добре. Това е снимка. Тук къде сте? Да, понеже. Тук бях одобрен благодарение на Младежкия дом за обучение в Полша, който беше в Краков. Тоест в едно село Краков. Това не е ли логото на Да, това беше точно в подкрепа на кандидатурата. Тук сме в центъра на Краков и кога ходихте всъщност? Това беше кога се проведе? Август. Между началото на август беше, като дати между 4 и 14. Не съм сигурен вече дати, защото толкова много събития. Добре, трябва да погледна. Какво виждам? Това е среща от една от последните ни. Това е снимка от една от последните ни срещи, съвместно с правния клуб и ИСН. Забравих да подчертая, че ние съвместно работим отскоро с правния клуб, защото ние сме етаж до етаж, имаме доста общи неща, философи, прависти. Разбирате се, има обмен. Да. Синхронизираме си действията. Сега организираме една конференция, ще организираме някъде през май месец. Тя ще бъде свързана с целите, с философията, с правото и допирните точки. Все още нямаме точна работна тема, но ще поканим хора от други университети. Забравих да подчертая, което е най-важното, но все пак толкова много неща, че се забравя. Да, тъй като аз за това съм ви поканил много теми да обсъдим. Започваме да помагаме на ИСН организацията във Велико Търново. Това е организация, която е в 36 държави и помага на студентите, които са по програмата Еразъм. Тази организация е на 25-6 години, ако не се лъжа. И целта е, когато Еразъм студентите пристигнат в България или в която да е държава, да има млади хора, които да им помагат, да им организират събития, да им организират научни форуми. И ние така сме говорили тези студенти, понеже прекарват в Търново най-малко 6 месеца до година, в момента ще ги включим и в подкрепата на Търново. Имаме желание да направим срещи, на които всеки да предложи да разкаже повече за своята държава. Дори нещо по-интересно, имаме желание да направим една среща, на която да разкажем какви са алкохолните навици в
хората... В други държави, да видим къде сме ние. Да се направи презентация, но ще бъде сигурно, не знам дали ще има много хора, но ще се направи презентация как се пие. Няма да прекалявате, защото... И такива примера няма да бъде добър. Да, но ще има научни срещи и темите сега няма как да я казвам, защото ще разрешава. Къде виждате вашата реализация в, да речем, представителите на философския клуб? Как ще се реализират студентите, които ето ти си трети курс? Още малко, 1-2 години и трябва да... Ние ще се реализираме навсякъде. Къде? Навсякъде, защото ние в момента работим с доста организации, си партнираме и нашите членове вече се реализират в някои от тези организации, както миналата пролет имахме съвместни с телевизия да правим предавания. Някои от тях вече останаха в телевизията. Също така с други неправителствени организации. Важно е да отбележим, че има от нас, които стават учители. Специално в образованието, в академичните среди има ли? Има желание от колегите. И желание да се остане. Също така в момента Европейския съюз предлага доста възможности за мобилност и ще можем да пътуваме, можем да се реализираме в някоя друга държава, но това много е добре, но по-добре да останем в България. Кога е следващата среща на този доброволчески корпус в подкрепа на кандидатурата за Велико Търново? Знаете ли? Има постоянни срещи работни. Съвсем скоро се очаква в Мално поле да се открие една зала. Една зала, той като стая, в която да има компютър и в която младите хора да могат да обсъждат свои идеи, да представят проекти, да представят. Ще има постоянно сега. Те започва да се... То не те започва, но с младите хора сега ще се включваме по-активно вече. Става въпрос, че дейно ще участвате да популяризираме столицата, да помагаме с каквото можем. Добре, пожелавам ви успех. Благодаря за този разговор. Успехи на студентското списание перспективи, което представихме днес. Ще очаквам с интерес и аз следващия брой. Благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, ще продължим след една песен с следващите наши гости.